Добър ден от мен, скъпи жители на Малград. Благодаря ви за топлия начин, по който ни посрещате. Благодаря ви и за това, че вие, като наши баби и деди, сте направили всичко това в тази държава, което даде шанс на госпожа кмета и на господин Енчев да бъдат те, каквито са. Ние с Христо, като млади хора, млади кандидати за представители, ние се учим от тях, а те се учат от вас. Точно тази приемственост, тази взаимовръзка прави Движението за права и свободи това, което е. Само ако сме заедно, ще може да сме по-силни. Само ако сме по-силни, ще може да отстояваме интересите на Волован, на Малград, в името на България. Понеже ние сме млади хора с Христо, искам да си позволя да направя едно специално нещо за вас, което е тези книги, връчвам ги след малко на нашия ръководител тук, просто за да може ние да продължаваме да четем, да се усъвършенстваме, да бъдем все по-подготвени, да бъдем все по-знаещи. Това е ДПС. Запазена марка ДПС. Никой друг го няма това. Благодаря ви за вниманието, благодаря ви за посещането. Бъдете ми живи и здрави.